Аз ще играя Люк Скайуокър и не знам, но то може би е една от главните роли. Моята роля е C-3PO, робот. За първа година пише сценарий за End of Year Show. На мен лично ми отне 2 дена. Мина страшно бързо, защото ми беше интересно да правя. Представлението има много главни герои, които са Лея, Дарт Вейдър, Люк Скайуокър и Хан Соло. И в различни планети те пътуват с космически кораби. Аз трябва да водя диалози с различни герои от пиесата и има и малка битка с пясъчни хора.